Форума на Националното сдружение на общо практикуващите лекари в България несъмнено е една от асамблеите, на които хора от различните, аспекти на здравеопазването могат да се срещнат, да обменят идеи. Винаги е важно да гледаме върху един проблем от различните гледни точки. Тук имаме абсолютен плурализъм и освен това имаме участие на много ключов играч. Това са общо практикуващите лекари, които са хората на рубежа, в една война. Това са хората директно на фронт, изложени на сблъсъка от една страна на все пак ограниченията, които им налага административната рамка, в която работят, и тежкия български пациент, защото български пациент е полиморбиден, лошо хранен, не казвам недохранен, просто с лоши навици, със собствени концепции за всяко житейско нещо, включително за медицината, и нерядко икономически ограничен. Така че европейските ръководства за лечение на дадена болест са прекрасни, ние трябва да сме запознати с тях, но истината е, че те са базирани на клинични проучвания, в които не влиза българския пациент, който цяла зима яде солнина и се тъпче с турши и така нататък. Всичко това лекарят трябва да се умее да пречупи ръководството през нашата народопсихология, което е много сложно. Така че лично за мен този форум е незаменим, защото позволява науката да се пречупи през прагматичността. Защото каквото и да пише по дебелите книги, истината е, че негово величество пациента е този, който ще прилага терапията, и ако ние не преведеме на български език науката, нещата няма да се случат. Говоря на народния език. Сега, аз няма да крия, че съм често участник на научни конференции. По принцип, когато времето е хубаво и местото е хубаво, обикновено в залите има малко хора. Тук има парадокс. При хубаво време, при прекрасни басейни, места за разходка, залите са пълни с хора. Хората слушат и задават интересни и адекватни въпроси. Едно от най-тъжните събития на българските научни форуми е, че българите не че знаят всичко, просто си мислят, че когато питат нещо, хората ще го помислят за неграмотни. Аз бях на едно обучение преди хиляди години, на което имахме колеги от Холандия, които постоянно дигаха ръце и задаваха въпроси, даже леко ни дразниха и ги питаме, защо питате постоянно. И холандците казаха, нашия професор ни е казал, че който много пита, много знае. Така че този форум има екзотиката, освен че хората стоят в залите, те си задават въпроси и тече дискусия, което в крайна сметка е много важно, защото не само медицината, животът е твърде сложен. Нито един проблем няма еднозначен отговор и в дискусията се ражда, да не кажем истината, но възможността да доближиме практиката до оптимум. Ако трябва да се обърна към хората, които са имали шанса да дойдат тук и са се въздържали, било поради географските причини, сега първо истината е, че Албена е далече за софиянци, но пък е близо до Тутракан, така че всичко е относително. И България е достатъчно малка, за да можеш да дойдеш. Истината е, че Конгреса на Националното сдружение на общо практикуващите лекари, конференцията, не е место за ядене и пиене. Който ме е дошъл е пропуснал да получи едно от най-ценните неща. Аз самия не мога да кажа, че съм бил на всички сесии, но се умях да мина през сесиите. Имаше няколко професори тук, които аз безкрайно много ценя. Има двама академици. Безкрайно ценно е не да четеш статии и гайдлайни, а да чуеш прочите на много умни хора и опитни, каква е тяхната трактовка. Защото дори класическата музика, в която за разлика от джаза няма интерпретация. В джаза всичко се интерпретира, в класическата музика не, но все пак има значение дали Караян дирижира. Така че
Който не е дошъл е пропуснал и разбира се хубаво да дойде до година, защото до година ще бъде още по-хубаво. Аз следя тази конференция, им честта да бъда канен през последните години и виждам едно кръщение, едно израстване и лично аз съм поласкан да бъда тук и ще бъда тук, стига нали, всичко да е наред до година. Много е важно, защото за нас, както ще кажа, може би е клише, но наистина е кауза да кажем важните неща по разбираем начин, така че колегите да разберат по-новите неща, защото ние сме хора, които ходиме, преговаряме, водиме нали, занимаваме се с, ето аз съм член примерно на HPV коалицията, занимаваме се с малко повече, по-широка рамка извън чисто медицинската и е добре, когато ти си убеден в нещо, да се опиташ да убедиш и останалите, защото наистина имаме много ниски вакцинационни покрития. Претърпяхме сериозен крах с ваксините въобще, по този начин претърпяхме крах с COVID-а. Българина не вярва на ваксините, има много ниска здравна култура. В някои случаи има и колеги, които отказват да вакцинират. И затова борбата започва най-напред вътре в съсловието, да убедиме самото съсловие колко е важно да се преборим, особено с раковите заболявания, за които имаме мощно оръжие. Да обменяме идеи, да покажем, ето вижте, дошли са млади хора, те в момента специализират, ние на някой ще предадеме щафетата. Ние трябва да обучиме тези, които идват след нас, на всичко това, което ние знаем, а те да ни обучат на това, което те са научени. Това е един взаимен процес, но ние сме тези, които трябва да подготвяме хората, които ще дойдат след нас, защото да, нашата гвардия умира и не се предава, нали, ние сме си на работните места, но в един момент наистина си изчерпваме, ще дойдат тези млади, хубави деца, които ние трябва да сме им предали това, от което ние по някакъв начин носиме. Това, че трябва да помагаме на хората, нали? Това е основното. Да си обичаш работата, да обичаш пациентите, да искаш да направиш всичко за тях, да можеш да им помогнеш и те млади лекари, страхотни младите хора. Знаете ли колко са амбицирани? Аз съм възхитена от това, което наистина ще дойде. Защо са важни? Защото това е един от малкото начини, по който крайните потребители, в случая лекарите, могат да получат важна практическа информация за това как функционират системи като НЗИС, какви са новите въведения, които ще идват в следващите месеци и години, да зададат въпроси от практиката, за които трудно могат да получат отговор и изобщо да бъдат информирани за това какво се случва и да знаят как да бъдат максимално полезни за себе си и за пациента. Първо би ги посъветвал да дойдат на следващата такава, защото е винаги важно да чуят нещата от кухнята. Другото, което мога да кажа, е да се стремят да бъдат информирани за нововведенията, които се случват буквално ежемесечно в електронното здравеопазване, защото те са много важни и за тях, и за техните пациенти. И тепърва ще стават все повече и повече, така че е важно да се движат в темпо с нововведенията.
Медицината е много динамична наука. Тя се развива с много бързи темпове. По същия начин, по който дигиталните технологии напредват мълниеносно и ние дори не можем да ги догоним като потребители, по същия начин и медицинското познание напредва. И трябва практикуващите лекари да сме в крак с това, с тези новости в медицинското познание, за да може правилно да го прилагаме и като диагностика, и като лечение, и като профилактика най-вече, това с което в момента се занимава. Да, много е високо нивото на лекторите, много обаятелни лектори с много големи познания от дълги години, които работят, и това, което съобщавате като това, което познавате от световната медицинска наука и от собствения си опит, е много ценно за нас, защото за нас е важно не просто да прочетем в едно списание резултатите от едно проучване, а е важно да говорим с човек, който това нещо го е правил и го е прилагал, нали, в практиката. Специално това, с което аз се занимавам тук за имунизациите, то е точно това. Нали? Почти 40 годишен опит в правенето на имунизация. Нека да идват, тъй като това познание няма къде да го получат другаде. Такива форуми са важни поради две причини. Едната е, че всички ние научаваме нещо ново. Медицинската наука се развива много бързо, за една година възникват много нови неща. Второ, опознаваме се помежду си, поддържаме си контактите, което е също изключително важно, да не кажа, че е по-важно даже и от друго. Защото ако медицинската информация може да я получиш от интернет, споделянето с колегите става само тук на место. Това са двете важни причини за мен. Традиционно тези форуми са много добри. Аз от години присъствам тук. Това, което за мен е интересно, е, че общо практикуващите лекари са много ученолюбиви. Всяко погледнете, залата беше пълна в 9 часа сутринта. Не навсякъде при другите медицински специалисти това се случва. Така че това показва, че тези хора имало защо да дойдат. Както всяка предишна, тя е много на ниво, много качествена. Не виждам даже, ако ме питате за препоръки, не мога да дам. Няма нужда. По принцип всички конференции, които се правят за дискусия на проблемите на ежедневната практика пред общо практикуващите лекари, са важни. Този форум е достатъчно вече създал своето име и е реномиран пред всички общо практикуващи лекари, тъй като това е форума на тяхната асоциация, на асоциацията на общо практикуващи лекари. И тук могат не само да се срещнат, и да разберат, да научат нови неща. Мен ми прави винаги тази конференция хубаво впечатление, защото много добре са подбрани темите, които се дискутират специално по програмата на асоциацията извън фирмените форуми. Но ми прави впечатление, че някои от фирмените форуми са насочени към обучението на общо практикуващите лекари, а не чисто фирмени реклами, че са изпуснали доста. Такви форуми, конференции, округли маси, наистина е потребно да ги има и на секоја конференција, на секој конгрес на крајот треба да се организира. Ќе се прашаме зошто е важно. Важно е затоа што на тие конференции ќе го слушнеме мислењето на масата и што е досега направено. Од друга страна, ќе ги споделиме мислењата со околните земји, за да видиме по која земја како стојат работите. Кога ќе ја направиме компарацијата и кога ќе се споредиме себе си како земја со друга земја, ќе видиме и ќе можеме да донесеме заклучок дека не ни е така лошо, а пред се, како лекари, мора и стручно да се образуваме, бидејќи не треба да забораваме дека нашите пациенти сакат навистина добра, квалитетна нега и преглед од страна на своите доктори.
Естествено, че събитието не е резултат от моите лични и само усилия. То е плод на труда, който положи нашия екип. Хора, които са толкова незабележими, а правят такива големи неща. И аз от сърце им благодаря, разбира се. Форумите на общопрактикуващите лекари в България са едни от най-готините форуми, на които съм бил. Тая година имах лекция на Световен конгрес по ехокардиография. Присъствах на Европейски конгрес. Ама най-приятно ми беше на конференцията на общопрактикуващите лекари в България. Това са готини, хубави хора, с които удоволствие да се седнеш и да поговориш и да се чуеш. Хората сме социални същества. В самота човек може да изгради всичко, но не и характер. За да станем хора, нас ни трябва общуване с други. Нашия мозък е направен да общува. Общуването с хората около нас ни помага мозъка да ни бъде жив. Пожелавам си до година аз да съм жив и здрав, вие да сте живи и здрави и до година да се видим.